32 души загинаха при въздушни удари в сирийския град Алепо и околностите му, контролирани от опозицията. Шестима цивилни, сред които едно дете, били убити в града, други 22 в западната част на едноименната провинция. Сред тези жертви са 12 доброволци от сирийския червен полумесец и шофьори на камиони с хуманитарна помощ, поразени в град Урум Ал-Кубра, близо до Алепо. Говорителят на ООН Стефан Дюжерик потвърди, че 18 камиона, част от хуманитарен конвой на организацията, са били поразени от въздушни удари. Те са били част от колона от 31 автомобила на ООН и сирийския червен полумесец, които доставили помощ на 78 000 души в труднодостъпния град Урум Ал-Кубра, контролиран от бунтовниците. При атаките е бил ударен и склад на сирийския червен полумесец в Бик-Орем. Според свидетели, колоната от тежкотоварни автомобили е била ударена от поне 5 ракети, а любителско видео, качено в социалните медии, показва останките на камионите и сградата на червения полумесец след нападението.